Фили, много ме е тъп. За какво ти е тъп? Не знам, няма с какво да прекарвам време, сама съм цял ден. И цял ден не правиш абсолютно нищо. Да. Еми, запиши се някъде. Пример? Зумба, кудо, Не е зле. фитнес. Това мисля, че ми хареса. Ще бъде яко. Трябва да ти намерим добър фитнес инструктор. Окей. Сега ще ти намеря. Виж, тук има един в Карлово. С коя пак излиза тая, бе? Човек, какво е това? Добрите са извън Карлово, а най-добрите са в София. А за какво че е някакъв от София? Яргата си някой друг. Виж го, той е в Карлово и пише, че е много добър. И е наблизо. Кой ще кажеш утре да идем да го видим? Аре, направо да отиваме сега, какво ще чакаме до утре? Хубаво, аре, върви. Ами тая влиза с спомена човек. Спомена ли човек? Да. Ти си направи номер ли човек? Да, не знам какви ги върши човек. Майко, човек ще я припия. Дай да се срещаме. Ми долу на баба Ягата след 5 минути да си там. Ай ще дойда там да я видим човек. Обаче няма да пребързваме човек. Първо ще ги посетим. Да. Добре. Ай брат, чакам. Ай. Направо измръзнах, бе. Трябва да звъня на някой. Бах ти първата дъска. Пеца! Ало! Пеца! Брат, малко съм замръзнал. Цяла нощ съм тук с един чадър. Направо много мръзна човек. Може ли да му приутиш у вас? Можете. Добре. Саша. Замръзнал. Майко, изкара ми акъла, бе. Гледай. Майко. Бе, за какво сега? Знам, че е сериозна работата, защото тази промена не е за базик. Говори. Човек. Влиза се, разкарва с пламена. Как успя да ги видиш, човек? Аз ги гледах зад един храст. Бах ти удя си, човек. С тази пламена не бива шега, човек. Трябва утре да ги видим тея. Какво се хилиш сега? Какво се... Брат, правиш, бе? Не, човек, това не е за хилене. Трябва да се заемем и да направим нещо. Чух ли за фитнес, някакви тренировки. Не знам какво мислят. Дано ги при добър човек. Обаче, Филиза, трябва да си поговорим с нея, човек. Да. Ай, дай някой път да я хванем от тях и да си поговорим добре с нея. Трябва. Защото с това момиче шега не би върва. Хубаво. Айде, тръгваме. Айде, върви. Чай само да си посъпи се. То си взел си ядни, чакай да му го оставя, пък като съм.
чакам, защото нямаме време за проблеми. Никакви за проблеми. Чакай сега телефона. Къде го? Го там. Телефончето. Свалим това, славам вас тук някакъв. Не искам това дали хубаво мириши. Това мириши на Роналдо. Ще лечиш. Къде ми ще дъра? Бързо ви тръгвам, бързо. Айде. Рапид! Отгоре, няма да викам. Боже, ти ли си? Отгоре! Оп! Супер е ти. Да. Виж майко, си iPhone. Или още взеха всичко, какво стана? Мен никой не може да ми вземе нищо. Ти върши си работа. Ще си почти свършена, да. Свършена? Почти. И аз до кога ще си получа парите и работи? Да. Значи, когато свършим работата, при първа на време ще се обаждам. Тук е на место. И ти казвам, така и всичко ще се. Отиваш, върши работа. Да. Ако стане нещо без да ме намесваш, да нямаме проблем. Да. Да ви кажеш, че аз съм те накарал нещо. Ти от ли си, брат? Аз кога съм те данил от теб? Кога си ме данил, заради теб съм в това положение. Въпреки, че не се оплаквам, често казвам. Вчера го взех. Дай го да съм. iPhone SE. Отиваш и ще се обадиш. Чули? Значи, кога трябва да сега? Тя почти свършена. Сега веднага тръгваш, ако ми се разходиш около водопада, аз мисля, че отиваш. Аз тук сега чакам един приятел да поговорим. То някъде там беше. Къде там? Чао, шефе! Ей! Ко? Внимавай, аз седя наоколо и ще гледам какво става. Аз имам 4 очи, така че спокойно. Така е. Колко стана часа? Пак трябва да ставам рано. Днес имам да върша 100 задачи. На майка му в устата! Че да ставаме. Що няма да отворя, бе? Ей, Рапид! Какво правиш тук, бе? Ай! Какво снимаш, бе? Look at this dude. Wait till you see the. No.
Що се опита сега? Що се опита да ме снимаш? Що се опита? Пак ли ония босът те изпрати? Пак ли ония босът те изпрати? Кой? Ара, пичо. Пак ли ония босът те изпрати? Това боса ще го фана и ще му взема всичко. Мислех ли, бе? Купих ти айфони, дрехи и яките, гледай. Ей, майко, не си чуе. Ой, изкара ми сърцето и останах без сърдечен хирург. Правиш тук, плиз. Куршумче ми, отде да знам. Толкова, що е завързано, бе? Какво пак си направил? Той не е бъжекче ми. Ей, сега ще ти разкажа. Ще се събуй веднага. Събуй се, къде се намираш. То верно, че джемията се събува. Верно, че джемията се събува. В църквата какво правиш? Не се ли събуваш? Не, влизам в събува. Браво. Майко, то как се опитва да се промъкни. Ела тук, бе. Шефе! Шеф ли? Какво? Шеф ли ми каза? На кой каза шеф? На мен или на него, че я разбра? Я седнете малко се Чакай, разберем. не разбрахме кой каза шеф? Сега тя се разберем. Ера, пичу. Сега е за малко. Така, седни бе, Рейбан, сядай. Това iPhone, че вече е за мен. Защото аз ти го Ти, купих. аз какво ти казах да внимаваш? Какво? Какво да внимава, бе? Анчето, апче за газа. Какво да внимава, бе? Той стига, че няма дрехи, само ги похабих ти 100 за Рейбан. Да набяха спонсорирали шокията, па го правете. Ще шефе. Шеф ли? Сядат. Така, не да ставай. Кажи ми къде издържиш стрелата. Така, кажи къде се О, държиш. тия 15 лева нещо се щупиха. Какво каза? Кажи къде се държиш. Се смея, бе, стига, ела тук се разберем без Сядай. смети. Сядай, че точно теб го вчера шеф ми вика. Вчера шеф ми вика. Седни, не ми обяснявай какво е било тъпо, аз искам да се замълчи. Защото ще се ядосам и ще ви разхвърлям тук като целски парцали, честно ви казвам, и ще станете на ето бомбон. Каква ти да седнеш? Защото обърна и ще завърта. Бе! Само няма ми държиш. Какво? Ти ще продаваш. Седни, бе, това е да Какво разсмиваш сега? Да те разсмивам. Нито доказателство има, нито Говоря нищо. съвсем сериозни работи. Лап. Ето, ти намери ли нещо, като дойде? Или дойдохте на лафно обед да си правите, а? То направо ме хвана. Или направо ти Какво те е хванало ти? Бус направо още. Аз за какво те изпратих, ти какво направи? Питам те ти какво направи? Почва се ядосам. Вие какво? Ти не беше ли полицай, че бе? Бях. И още съм. Така ли? Ме май ми излезе работа. Ела тук! Ей! Къде ла? Казах ли бе? Шефът ми е най-добрия, бе! Чакай, ти шапай сега. Чакай. Ела тук! Ела тук! Ела тук! Ела! Ела! Той избяга! Фу! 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 Пустай го! Всичките ми ангажименти отпаднаха. Отидоха си, бе! Разбираш ли? Всичките ми ангажименти отпаднаха. Тук аз полудях, аз пошах да се държа като кукол, пошах да се говоря сам. Някой лезе! Помощ! Какво се е разопал тук спеца, ей! Чакай. Ко ме лопаш? Нямаше какво да излезеш, ко ме лопаш? Отключите ме, защото не знам какво беше взел да ме заключваш тук. Абе, аз не знам. Брат, не съм искал да заключа, обаче сега няма с какво да отключа, ключа ми го няма. И как ще излезе аз? Ами, Всичките ми ангажименти отпаднаха. и какво чакаш да направя, човек? Чакай, Саша. Чакай, Саша, чакай. Сега. Идвам, чакай. Пеца, айде да направим много обзадежния тази къща, човек. Оле! Какво стана, бе? Отключи, бе! Да, Браво! Ама си изпусна всичките ангажименти. и какво трябва да направим? Изпусна ми бая пари. Добре, ай.
Върши си работата. Добре. Ще се изсакам и... Няма ли да го щупиш? Ама не ми дава край на мен. Какво е? Какво стана? Да, влезе, бе. Та музика от човек. Стоп мюзик. Какво са приложения? Приложение от телефона е. Добре, каквото е, няма да говорим сега за музика. Брат, трябва да вършим. Работа. Добре. Звънкай. И да наемат 3 работници и да ходим. Виж, кой тя ще ме гледа през камерата. Ай, звънкай. Какво чакаш? Дай бързо, няма време. Той ще замини за Австралия, човека. Какво мислиш? Нямам.